Покланяме се, Господи Боже мой. Благодарим Ти, Господи, за днескашния ден. Благодарим Ти, Господи, че Ти отвори очите ни, Господи, че Твоите пробудени ръце са върху нас, Господи, че Ти ни изцеляваш, Господи, че Ти ни благославяш, Господи Боже мой, защото любовта Ти към мен никога не спря. Изведе ме от тъмнина, непосилна цена плати за моя грях. До край, Исусе, Ти ме възлюбил. Отдавам Ти хвала, Господи, отдавам Ти почит, Исусе. Благодаря Ти, Господи. Халелуя. Любовта Ти към мен никога не спря. Изведе ме от тъмнина, непосилна цена за моя грях плати. До край, Исусе, ме възлюби. Любовта Ти към мен никога не спря. Изведе ме от тъмнина, непосилна цена за моя грях плати. До край, Исусе, ме възлюби. Безкрайна е любовта Ти, безкрайна е милостта Ти, безкрайни са чудесата Ти. Ще Те хвали душата ми. Безкрайна е любовта Ти, безкрайна е милостта Ти, безкрайни са чудесата Ти. Ще Те хвали душата ми. Халелуя, Исусе! Безкрайна е любовта Ти, Господи Боже мой! Безкрайна е любовта Ти, Исусе! Безкрайни са чудесата Ти, Господи Боже мой! Ще Те хваля, Господи! Ще Те величая, Исусе! Поощрение от Тебе, Господи Боже мой! Всичко е от Тебе, Господи! Никога не спря. Изведе ме от тъмнина, непосилна цена за моя грях плати. До край, Исусе, ме възлюби. Любовта Ти към мен никога не спря. Изведе ме от тъмнина, непосилна цена за моя грях плати. До край, Исусе, ме възлюби. Безкрайна е любовта Ти, безкрайна е милостта Ти, безкрайна
проблемите, въпреки затруднения, знай, не си сам, но Той е с теб. Въпреки тежестта на този свят, знай, не си сам. Влез в святая светия. Господи, аз ще вляза в святая светия, защото само там чувствам мир и любов. Само там чувствам истината, Господи.
на Авраам, Бог на Яков и мой Бог, който си бил, си и ще бъдеш. Халелуя!
дете, аз те обичам с вечна любов. Не се страхувай, аз съм с тебе. Не се отказвай, аз държа ръката ти. Ти си създадена със мисъл, ти си избрана, ти си ценна в моите очи. Дори когато се чувстваш слаба, аз съм твоята сила. Дори когато не виждаш път, аз съм твоята светлина. Аз никога няма да те оставя. Винаги ще бъда твоя защитник, твоя утешител, твоя баща. Обичай, свети и върви напред. Аз вървя пред теб. Обичам те такава, каквато си. Твой Бог. Бъдете благословени. Господ те обича такава, каквато си. Не се страхувай, ти казва. Не се ужасявай, ти казва днескашния ден, защото през каквото и да преминаваш, Бог е с тебе. Той е казал, че никак няма да те остави и че никак няма да те забрави, защото всичко е в Неговите ръце. Амин. Смирявам се, снишавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исус. Смирявам се, снишавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, снижавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исус. Смирявам се, снижавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се,
Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, снишавам се пред Твоите носи. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Пред Твоя трон, Исус. Алелуя, Господи! Благодаря Ти, Боже, за този ден, за тази благословия да бъдем близо до Теб. Жива съм, събудих се, защото Ти си благоволил в това. Защото Твоята ръка държи моя живот. Господи, благославям всяка една ръка да Те държи здраво и да търси първо Твоето царство. Амин. Халелуя, Господи! Днес се събудих, защото каза ми: стани. Днес съм здрав, защото Ти така благоволи. Затова ще Те издигам аз и ще Те хваля само. Ти си Бог над всички богове. Ще разказвам аз на всички как Ти ме спаси. На смъртта си казал: стой настрани. Халелуя! Халелуя, Господи! Знаете ли, колкото и да е труден животът ви, когато влезеш тук, не заради сградата, а заради това, че Той те чака. Казва: чака моята дъщеря. Той те споменава по име. По име казва: ела при мене. Ела, защото моето тегло и моето бреме е леко. Знаете ли, един ден Бог ми каза: да, наистина, с мен е трудно, но без мен е невъзможно. Спънки ще има. Не си мислите, че няма. От теб зависи дали ще искаш да станеш, за да те вдигне. А ще станеш ли? Слава Господи, нашата сила! Алелуя!
Под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото се уповавам. Защото Той ще те избавя от примката на ловеца и от гибелен мор. С перата си ще те покрива и под крилете му ще побегнеш. Неговата вярност е щит и закрила. Няма да се боиш от нощен страх. От стрелата, която лети денем, от бродещия таман на мор, от погибел, от която опустошава поклани. Хиляди ще паднат по страната ти и 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш възмездието на нечестивите, понеже ти си казал: Господ е прибрежище мое, ти си направил Всемогъщия свое обиталище. Затова няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва душата ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те пазят във всичките пътища, на ръце ще те вдигат, да не ти да удариш камък ногата си. Ще настъпиш в яспида, ще стъпиш матлав и змия, понеже Той положи в мене. Халелуя! Любовта си, казва Господ. За това ще го избавя и ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове и аз ще го послушам. С него ще съм, когато съм в беда. Ще го избавя и ще го прославя и ще го наситя с благоденствие и ще му покажа спасението си. Халелуя! Амин! Together.
живот, на свят живот. Как ще избегна те страдания, грешните ми спасени души. Що отвърлиха зова на Христа, за устата на земята. Ще избегна те страдания, за радостта на земята. Ах, дано повярва този народ в кръвта на Спасителя, да се спасят душите им от идещия гняв на Христа. Как ще избегнат те страдания, грешните неспасени души, щом отхвърлиха зова на Христа заради устата на света? Кръвта ти, Исусе, е извор на живот. Ах, дано я приеме този народ, и който е повярвал в теб, научи го на свят живот. Разговаряне с песни, химни, духовни песни, с Господа. Ето, това означава да може да общувате с Господа чрез такива неща. Господ иска да имаме интимност. Обаче Господ не говори много. Говоренето му е много кратко. Така че внимавайте, да може да разберете какво иска да каже. Сега, вие можете ли да вземете участие в днешното общение? Господ иска вие да му дадете почет чрез вашето общение. Като, разбира се, да му послушате, да му дадете почет и слава. Да му дадете го като необходимата благодарност, защото това е Божията воля, винаги да му благодарите. И така, има ли желаящи да участват в днешното общение? Ние сме дошли в присъствието му и трябва да се разговаряме и да общуваме с него. Аз Сестра Иванка има песни. Благодаря, че е винаги с нас. Само вяра искайте ви от мен, чада. Силна вяра ви трябва в тези времена. Само мир и кротост вашите души. Само мирни стъпвайте ви към мен сега. Моята надежда сте вие, мой чада. Моята украса
Чуйте, мили чада, моя нежен глас, как ви днес я уча, като свой баща. Да се ви държите в едно сега, щото ще ви пръсне сатаната тук. Мой младежо мили, към вас се обръщам днес и на вас се моля от сърце и душа. Не гледайте чада към този свят, не гледайте чада лукавите дела. Ви сте ми букета, мили мои деца, моите всички църкви тук на тази земя. А душици млади, не правете грях, за да наследите радост и безчет. Мили мой младежо, към вас ви викам днес, възложете всичко на моите ръце. Аз ще нареждам живота ви до край, ще ви благославям до небесен рай. Аз ще нареждам живота ви до край, ще ви благославям до небесен рай. Амин. Бъдете благословени и да не забравяме, че Господ ще бъде до край с нас. Амин. Виждате какви, просто чувате, че има различни песни. И от тази песен Господ говори, че с нея. Ако който може да слуша, нека слуша. Какво Господ говори? Само вярвайте, искайте от мене чада. Ако Бог ни даде опитност, да не се разкрие по някакъв начин, нямаше как да повярваме. Аз нямаше да повярвам, Господ беше ме посетил, когато се помолих за първи път. Когато се помолиха, както аз за дух истина. И като се помолиха да ми се изяви, и той ми се изяви веднага. И аз повярвах вече от тогава насетне. Така че вярата идва именно чрез опитности. От това, което преживяваме с него. Ама за да преживяваш, трябва да искаш, ето както аз исках, и Господ ми се откри. За да бъда, както каза на Тома, бъди верен, а не неверен. Вие имате ли преживяване? Никой не споделя. Това сега, че ние побеждаваме дявола чрез нашите свидетелства, в които сме преживяли, опитности и свидетелства, които сме преживяли с Господа. С това побеждаваме, защото вярата ни се зароди и Бог ни помага нашата вяра да се усъвършенства, за да бъдем непоколебими, но да сме готови да дадем всичко от себе си, да дадем живота си на Господа и Той вече да го управлява. Амин. Така че, ако не ви достига вяра, искайте още опитности, искайте още преживяване, искайте Господ да ви разкрива повече от Неговите небесни тайни. Така. И други неща. Бог знае кое ще ви подейства най-добре. Той ще определи кое за вас е най-ефективно. И така най-полезното ще бъде за вас, за да останете верни до край. Силна вяра трябва в тези времена.
В тези времена, сега като живеем, знаем, че сме вече в последните времена. И тази война, която сега започна наскоро, и тя е предвестник, че сме в последните времена. Писано е Божието Слово, много за персийците, това е днешен Иран. И те ще воюват срещу Божия народ. И ето това нещо сега вече става много явно. Ама и след това следват още някои събития. Господ казва, по тези неща ще разберем, че времето е в последната си фаза. Последната фаза преди Господа дойде, да грабването. На един брат Господ беше открил, че Господ издига този американски президент специално, за да свърши някаква важна работа. И като че ли има нещо такова. Така. Значи, времената са такива, че ние трябва да имаме силна вяра, твърда увереност, непоколебима, безкомпромисна вяра. Това е. За да устоите до край, трябва да сте така. Значи, затова Господ не е против да искате. Господ каза, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. И хлопайте и ще ви се отвори. Ама Господ сега и той хлопва. В Откровението, който даде на апостол Йоан, 3 глава, 20 стих, че Господ хлопа. И не само, че хлопа, но и още много неща. Той очаква ние да се посетим, да се отворим вечните врата, да дадем свободен достъп, така че да може той да ни помогне да се преобразим. И след това 21 стих казва, че като се преобразим в неговия образ, в началния образ, ще ни даде да седнем и ние в неговия престол. Когато седа човек, значи работа да свършена. 21 стих говори за това, ама даваме една подробност. Казва, който победи, ще седне с мен на моя престол. Да стоиш, значи, да победиш злото, да победиш дявола, да победиш греха. Иначе, Бог ти дава опрощението на греховете, да те освободи от проклятието, да освободи от всичко, което беше погубило живота. И беше обречен живота на хлопогледи. Така, но Господ дойде с тази мисля специално да те освободи. Ако ти приемеш, ако ти вярваш, и така вече имаш шанс да царуваш с Господа. Така че имате благовремието и не го отървайте, не го пропускайте, благовремието го имате. Духът не трябва да е свързан в единство, в съвършено единство с Бога, с Господа Исус Христа. Така. Плътта, ако иска някои неща, ние трябва да обознаваме, да не
прекалява, да не се превръзва към нищо от този свят. Нали, така че опознавайте нали, желанията, страстите на плътта. И така, само мир и кротост в вашите души. Това е важно да имаме. Само мирни стъпвайте към мен сега. Бог иска да имаме мир с него. И това е важно за нас. Да се примирим с него. Да сключим договор. Ние сме сключили завет с него. Завет с него и така. Който е сключил завета, трябва да го изпълнява. Бог държи много обещанията. Ако се обещал, Бог ще го излива и ще го изисква до последно. Ако не го изпълниш, ще отговаряш с други неща, с живота си, защото пренебрегна това чудо спасение, което Бог изработи специално за тебе да бъдеш изкупен от проклятите и от покидълта. И така, моята надежда сте вие, мои чада. Бог ни обича. Бог ни обича и иска всичко да ни съдейства, за да може ние да бъдем спасени. Моята украса в славни небеса. След малко може да четем словото да чуем. Какво предназначение имаш? Лично всеки от нас какво предназначение има? Като църква, като негова невяста. Какво Бог иска да покаже, че с тебе. Ама за да покаже, че с тебе, трябва да си верен. Трябва да си, не само верен, трябва да си свят. Посланието на Ефесяните започва с това. Пиша до вас святи и верни. Така започват посланието на Ефесяните. После това ще не